Живея в близост до археологическия парк и съм свидетел на самото изграждане на парка. Всъщност аз не знаех какво точно правят. Започнаха да почистват, да косят, да заравняват самата площ, самия терен и малко по малко започнаха да издигат обектите, които в момента са разположени в парка. Освен гледката, която откри, също така откри много работни места. И реших да кандидатствам за едно от тези работни места като екскурзовод. Подадох документи, явих се на конкурс, след което бях одобрена. Идеята на самия парк е да се направи реконструкция, за да се докоснем максимално до миналото. Това е самото име на парка – Нов живот за миналото. Парка има 12 обекта. Всички те са в района на енергийния комплекс Марица изток. Има обекти от ранновизантийската епоха, траките и сградите, кулите, крепостите, в които те са живеели. Имали сме посетители от всички кътчета на страната. Чувствам се много добре в парка, обичам да прекарвам времето си тук, без значение дали съм на работа или просто съм дошла да се разходя. Аз съм Диляна и избирам Европа.